Не се чувствам европеец, защото стандарта, в който живеем спрямо другите европейски държави, не е еднакъв. Да оправят стандарта на живот в всяка една държава в Европа, за да се чувстваме всички европейци. Например, докато бях в Германия, за известно време, там бях доста впечатлен от тяхната инфраструктура. Пътищата им са доста добре, магистралите също, докато при нас ние също се водим европейска държава, но не е така. Например, ние плащаме пари за винетки и за глупости за тези пътища, пък имаме дупки по всички пътища, дори и по магистралите, пример в случая. Моето мнение спрямо тях не е окей, защото това е грешно спрямо Библията, спрямо учението, в което вярваме, спрямо държавата, в която живеем. За мен това не е приемливо, дори в момента, което искат да направят в училищата и тоалетни за такива хора. Това просто не е нормално. Господ създаде мъж, жена, да създават и да се раждат. Това мъж, жена, малко странно някак ми идва. За образователната система като цяло нямам доста критики към нея. В сравнение с останалите е прилична. Проблемът ми е с студентските общежития, защото спрямо останалите държави, там е доста по-комфортно за живеене, не говорят за лукс или нещо от сорта. По-комфортно е, докато при нас има влага по стените, мишки, хлебарки постоянно минават. Аз самия съм студент и знам какво живях в студентско общежитие. Там е критична ситуацията. Бих се радвал, ако Европейският съюз вземе под око това, което съм казал за нашите общежития.